И здравейте хора, и днес ще играем Майнкрафт в собственият ни сървър. Така, чакайте само да пишеме на господин Дъполар. Линк за неговия канал ще има в описанието. И нека да започнем. Имаме малко работа в Недъра. След малко ще я започнем. Да му кажем да ви поздрави. И така. Ще... Чакайте. Уидер, влизай в сървъра. Уидер! Аре, влизай в сървъра, де! Ко ще кажеш, Уидерчо? Кая тази паршова тук е? Така... Уидер бос... аз ще се опитам, нали, да сложа колкото се може повече от релсите. Какво ще играеш? О, това яко ли? Тогава за какво ще го играеш? Тук сме само готини момчета, бе, бате. Така, тук виждате колко съм развит, в кавички. Не е верно, Дъп е най-развития. Какво като админ? Иска ли го направя на двама админовци? Шегувам се. Не се засягай, не искам да умра. Така... нека да отидем да почнем да слагаме релсите. Да си вземем количка и да потегляме. Ахуе, Уидер! И сега за какво му биеш? Удари му още един път и ще кажа на Дъб да те вкара в затвора. Да. Всички от YouTube те чуват. Какво? Аз пък ще се повоза. Така. Утре ще снимам клип на League of Legends, че тъкмо ще вдигна 5 левел, ще отворя кутийката и вие ще видите заедно с мен какво ми се е паднало. Това ми е нов акаунт, понеже миналия го развих и го подарих на едно момче. И така, хора, по-нататък може, като си развия добре акаунта, да го раздам. Да, точно така, ще си раздам акаунта, така че да мога да ви подарявам нещо. Ще има клип, естествено, за 5000 сабскрайба и след малко ще се включим, когато стигна. И пак се връщаме, хора. Излезохме за малко от нашето село, че да отидем да събераме един много важен ресурс за нас. И сега ще ви покажем нашето село. То не е много голямо, но е яко. Сега ще влеземе през вълшебната порта. Аля казвам. Уидер бос го е строил. Не аз. Кажи, Токсик.
Аха. Дъб? Не. Но дъб. Но. Снимаме дъб. Съжалявам, че не те поставях, но ти ще почнеш да ме килиш. А пък на мене това не ми харесва. Ще те осъда и ще отидеш в затвора. Така. Хора, сега ще направим вълшебните книги. Те са 8, добре. Добре, това все пак аз правиш. Добре, хора, след малко ще се върна. Здравейте, хора, пак се връщаме и ще довършим релсите. Защото имаме много, ама наистина много за довършване. Даже не съм сигурен дали тези ще ни свършат. И така, сега мисля да стопирам докато отида там. Така че ще се видим, когато вече сме там. Здравейте, хора, завърнахме се и сега започваме работа по нашия път към спауна. Защото Wither Boss реши да отиде къде да не казвам. Да живееме и дори релсите сигурно няма да ни стигнат. Затова ще се опитаме сега в клипа да свършиме малко работа. Да видите, че ние не сме мързели. Само си милам. Така. Какво съм направил, бабате? Така, сега Лидер, какво ще кажеш да дойдеш да ми помогнеш? О, много навътре съм. Я по-добре стой там. Дъплар се опитва да се шегува с нас, понеже той е админа, но нещо не му се получава, само гледа да ни дразни. Нали така? Какво? Я гледай... кученцето ми. Догито ми дойде при мене. Що си ми прибил кучето? Ти ще видиш, аз сега ще те подразна. Само да се върна. Само да се върна. Не, даже още сега ще накарам Крис да те убива. По-скоро Дъплар. Не е живано кучето, беше моето. Това беше моето, Доги. Дъб! Той ми е убил Догито. И той ми е убил Догито. Да. Искам си Догито. Не. Или пък ще му избия кокошките. Крис не му прави нищо. Добре, не ма пипам.
Това беше моето доги. Поне да беше казал, като си го убил. Чак сега си признаваш. Това шибано куче ми е изял кокалите. Остави го, че сигурно е умрял повече пъти, отколкото Хитлер е убил мангали. Аз така ги наричам. Кои наши хора? Не е убил наши хора. Да. Ма той е бил къде? Той не е бил тук. Аз вече съм Хитлер. Абе, то... Нещо много са останали умиранията. Я дай по-добре. Еми, Доги! Догито ми влезе в количката! Добре, че имам друга. Ще си бутам Догито до холмето. Значи, че не трябва да ни убиваш. Ще се преживея, Дъп аз снимам. Дъп аз снимам. Аз снимам от около 15 минути близо. Чакайте, искам да заснема това. Не бе, това само за Фейсбука, да знаят хората как стават нещата. Понеже не искаме лидер в нашия клип, да не се чува. Лидер, ако няма да мълчиш, не дей го. Ако няма да мълчиш, не се и включвай. Да. Ето, Дъб като е ютубър и ме разбира. Яни. Той е умрел. Не съм Тони, аз съм Самбикс. Уби ми Догито, това е живот. Поне да ми се беше извинил. Това е до обноски. Следващия път познай какво ще стане. Добре, значи, че това всичкото е мое ли? Ми? Какво ако ти ме изгониш? Това е общо.
Аз не мога да правя. Аз не съм строител. Аз съм ютубър. Значи, брат, той е утрите почна от 5 клипа. След това не се е отказал, ама. Кво? Добре. Лаг на сървъра. Така... Малко да се повозим. Хора, ако искате, задавайте теми в коментарите, защото да не се получава така както сега, такова гадно мълчание. Нали така, уидър? Ко? Да, брат, това трябваше да го кажем още в миналия епизод. Да се знае. Да ни задават теми. Ма кой да се сети, бате? Хайде, Доги. Чакай. Доги! Айде с мене, Доги. Хайде, Доги. Чакам те. Уидър, няма да е лошо да махнем това, стария портал. То, дето Дъб го е струшил. Защото стои... Кво? О, не, брат, не искам пред хората да ходим да копаме. Това е много скучен процес. Така... Къде викаш? Да, сетих се. Нали уж си ми остал някаква книга, бе? Добре, следващия път ще те прата. Поне да се беше извинил. Дай, че съм беден, бе, батко. Къде си, бе? Циганина се появи. Кво? Вилиджър. Чакай, почистиме тук. По-леко е, брат. Какво е? Ба, брат, ние сме много бедни. Трябва след клипа да ходим да копаме. Не, бе, голд нямаме, бе. Махам тая броня. Махам я. Защото ще се щупи. Аз ще си оправя след малко. Стига, брат. Няма. Какво? Това означава, че вече е моя. Лад, какво има тука? Тука в тази къща. Дето от недър камъка. Не недър, ами енд.
И за какво има лол? Бати дивана, ти не трябва ли да сядаш бе, това не то да е покрито с камък. Аз ще щупа обсидиана. Не, мързимо. Сакаш ли да ходим да копаме? Ай. Не, дей. Еми 2 сърца и половина. Не бе, чакай бе, какво правя? Слагам си торчовете. Още ли да събирам кабела? Още ли да запазвам кабела? За огради. Окей. Тридесет и осми. Така. Аз не енчантвам нищо. Няма виж на колко съм. Ще минавам 2 пъти, защото и при това